измененията в Закона в Кодекса на труда, свързан с увеличаването на отпуска. Господин Кадиев, откъде при тази производителност на труда, откъде ще се вземат средства за тези още 5 дни отпуска? Ние бихме го подкрепили иначе. Големият въпрос, на който няма отговор в пленарната зала, е защо правителството проспа, уважаеми господин вицепремиер, да дискутира този въпрос по-рано. Защо го проспа? От 2012 година се е произнесъл Конституционния съд. Не сте знаели, не сте чули, не сте разбрали и ви трябваше да се направят някакви договорки с сега съществуващите синдикати и организации на работодателите. Този отговор вие го дължите на пленарната зала. Защото излизат някой за бизнеса, някой за представителство. Има една трагична констатация от това, че днес дискутираме тази тема. Че днес съществуващите синдикати и работодателски организации не са достатъчно привлекателни и гражданите, работниците, бизнеса, не виждат в тях защита на техните интереси. 3 милиона работещи, отиваме към сваляне на критерия за членуване в синдикат за национално представителен 50 хиляди. Другите работници, какво означава? Че не искат да членуват синдикати ми? Кое налага това? Защото това е един много мощен, тежък сигнал за функцията, синдикалната функция, как се реализира тя у нас. Това, което преди малко господин Миков каза, че и отрече на практика представителността и на синдикати, и на работодатели, каза, че те не представляват никого и нямат роля, е едно абсолютно нихилистично отношение към нормалните институции в държавата. Ние говорим, още един път казвам, за институция. Предложението с тези числа дойде от работодатели и синдикати. Защо сега? Питайте тях. Критериите, които са посочени, са минимални. Те могат да имат много повече членове. Ако някой иска да им заложи 1 милион, 1,5 милиона, ето сега между двете четения, господин Миков, който се появи в залата, може да предложи 2 милиона члена, за да има синдикат, за да бъде представителен по неговите разбирания. Само че нека да не подценяваме институциите. Искам това да обърна внимание, че Националният съвет за тристранно сътрудничество е институция, каквато има в развитите демократични страни. И между другото, на европейско равнище, тогава, когато синдикати и работодатели се разберат по някоя тема, обикновено държавата се съгласява с тях и това е правило, което също е наложено в демократичните страни. Вие не разбирате ли, че правителството беше това, което своевременно трябваше да вкара дискусията в Народното събрание? Прекратете гласуването. Гласуват 148 народни представители, за 16, против 66. 66 се въздържат. Предложението не е прието. Прекратете гласуването. Гласували 151 народни представители, за 113, против 17, 21 се въздържа. Предложението е прието. Покажете резултата по групи.